нямате си идея какво ви очаква. Мислите си, че знаете, но изобщо не може да предположите. Бе, той е очилат пиди. Слави е заблуден европедаст. Слави, селяк нещастен. Маняк, много успешно трябва да пуснеш клип днеска. Каквото и да е, само да има клип. Започваме лекичко така да ви въведа. Клип да е какъв да е. Човека си иска дозата маняк. Не ме разбирайте погрешно. Оценявам дозата маняк. Слави, майна. Купих си клашвит с карамелена ябълка и имаше вкус на потни мъди. И се оригвам на циганска прадня. Вземи направи нещо по въпроса, вместо да го гази с джипа, да не идвам до Пловдив да ти свалям цайсите набързо. Слави, глупако, нали си голям патриот и родолюбец олигофрен? Много тъпаш матка си, клашаре. Пропадняк, тъп цайс. Кратко, точно и ясно разделено с теренца и все пак успява да определи цялото ми съществуване. Много тъпаш матка си, клашаре. Виж аз къв съм тъп. Келеш, байганьо. Аве, лохман, колко продукта ще пуснеш, бе? Води, книги, игри, пуловери. Що не вземеш едни презервативи да пуснеш? Тапак. Вече наистина не знам, бе, хора. Аз лично съм гей изцеден. Срам ме е, че съм гей. Заради мен, разбирате ли. С риск да прозвуча малко по-гей. Всеки ден си еде брънча на жълтите павета в София. Завършва така. Аз може би съм гей. Хейтът не прави хората гей. Цъкайте на това видео, аз ще ви очаквам направо там.